Когато всичко в теб замлъкне, не е просто тишина, а умора. От думи, които не казват нищо, от усмивки, зад които стои усилие, от навика да казваме «добре съм», когато не сме. Има дни, в които не искаме присъствие, не искаме съвет, само време, в което да не бъдем ничия опора, да не трябва да отговаряме на ничии очаквания, да не носим. Да мълчим не защото няма какво да кажем, а защото се уморихме да обясняваме своето мълчание. Някога обичахме бързо и силно, с цялото си сърце. Сега изчакваме. Сега измерваме всяка дума, всяко докосване. Сякаш сърцето вече не вярва, че е истина. Не се е променило всичко, но достатъчно, за да се научим да пазим себе си. Дори когато другите не разбират защо. Ние разбираме, че смисъла не е в очакването, а в търсенето, в осъзнаването. Разбираме, че не всяка болка трябва да се споделя. Някои просто трябва да ги преживеем насаме. Не търсим внимание, търсим истина, близост, която не те кара да се свиваш, хора, с които може да бъдеш в тишина и пак да бъдеш чут. Когато всичко в теб замлъкне, тогава се събираш. С думи без глас, с присъствие без обяснение, с граници, които са започнали от болка и са се превърнали в грижа към теб самия.